Здравейте, приятели! Аз съм Кирил Колев, за който не е гледал мои видеа до сега. Правя влог видеа предимно, травел видеа и всякакви подобни видеа на тема нашия живот, моя живот. Понякога засягам и доста полезни теми за всички хора, като се надявам съвсем скоро да видите едно такова видео, което планирам, само не успявам все още да заснема. Днес сме 21 декември и това за мен е една доста, ключова дата. Преди 9 месеца близо поех по нов път, нов професионален път, като станах ръководител на социална услуга от резидентен тип, именно детска къща Конкордия. Днес официално преустановихме дейността на тази социална услуга по план, в смисъл планирано беше. И знаехме за това още от месец април, знаехме, че това ще се случи. Въпреки това, макар и не толкова дългото време, наистина аз и други колеги, които започнаха след мен, наистина някак си препознахме това като наше място, дори като наш втори дом, защото прекарахме изключително много време заедно, изключително много време с децата настанени в тази къща. Определено това ни променя много и като хора, и като личности, и съм изключително благодарен на целия екип. Използвам това видео, за да им благодаря, че въпреки предизвестения край на услугата, те останаха до мен и заедно, просто заедно останахме до края. Извинявам се, че малко пелтеча, но наистина е много емоционално. Днес официално предадохме вече къщата и нямаме нищо общо с това място. Честно да ви кажа, без тези хора нямаше да се справя. Просто нямаше как да се справя наистина. Затова съм изключително признателен и благодарен. Защото си давам ясна сметка, че когато едно нещо предстои да приключи, и особено ако това е работното ти място, много хора биха побегнали, не биха останали до края, биха се преориентирали, биха търсили други варианти, но в крайна сметка те останаха, за което много им благодаря и знам, че ще го видят, защото през последния месец всички те ме последваха тук в YouTube и освен това, че ме последваха, те и гледат видеята. Така че наистина хора, благодаря ви, страхотни сте. Сигурен съм, че тези деца в никоя друга услуга нямаше да получат толкова добра грижа, колкото вие им дадохте от сърце и душа. Много, много наистина ви благодаря. И така, приятели, продължаваме нататък. Извинявам се за това емоционално включване, но просто наистина имах нужда да го кажа, имах нужда да го споделя, имах нужда да им благодаря. Така че просто исках и трябваше. Така, от новата година професионалният ми път продължава отново с Конкордия, като ще стартираме една нова дневна услуга и ще развием заедно, за което наистина нямам търпение, но това ще се случи след 8 януари, а до 8 януари сме в една заслужена дълга почивка, отпуска или там както се нарича. Въпреки че днес е последният ми работен ден в тази услуга, се опитам да свърша и още 100 000 неща поради подготовката за пътуването до Каварна, което е на едни близо 600 км. Ще трябва да пътувам до там, след което на 28 декември планирам да се върна в София. Един ден пауза, което може да ви покажа едно място, което може да посещавате с мултиспорт, което е много добро. След което на 30 декември отпътуваме, излитаме за една така по-екзотична дестинация, където ще празнуваме и новата година. Съответно, ако искате да видите къде е това и какво може да видите там, абонирайте се за канала с камбанка, с всичко там, което е нужно, за да осмислите това, което правя и съм ви изключително благодарен за което. И хора, вече сме в Слънчево Търново, само не знам какво е това гигантско задръстване, направо чувствам се едно е по-задръстено от София, но както и да е. Но, за разлика от София, там беше дъждовно, мрачно и така нататък. Тук е супер слънчево и общо взето времето взе нашето настроение на тръгване
и стана мега слънчево. Приятели, вече сме в Търново, както ви казах преди малко. Винаги, когато пътувам за Варна, общо взето спирам тук, защото тук е точно по средата, а на мен една почивка за целия път от 500-600 км всъщност ми е достатъчна. Така че сега спираме за малко тук, ще си вземем нещо за обяд, може би ще вземе нещо за кученцето в каварна от Кик. Има едни много готини лакомства, които моите кученца супер много харесват и поради тази причина предполагам, че ще му харесат и на него. Така че общо взето това е смисъл. Като тръгнахме от София, времето беше много зле, беше яко дъжд, но в момента тук е супер слънчево, много топло ми се струва, нали? Не знам, още сега като сляза от колата ще видя, дано да е така, защото си забравих якето и нямам яке. Или ще трябва да ходя да си купя, или не знам. След което трябва да отидем да купим подаръците за брат ми, така че мисля във Варна, като вляза направо да отида в мола, понеже тази година съм много неорганизиран и просто нямах време и не смогнах да купя подаръци и да направя всичко, което исках. Вчера беше абсурд да ви снимам каквото и да било, защото всичко се случваше буквално за минута разлика. В смисъл от едното действие към другото, минути разлики и накрая всъщност за изпращането с колегите, за съжаление, закъснях с половин час, което беше супер несериозно от моя страна, но нямаше как по друг начин. Просто наистина нямаше как. И така, забравях да кажа, че днес също сме 22 декември. Пътят е много спокоен и явно хората ще пътуват или утре, или следобедните часове, така че ние имаме късмет. И така, приятели, всъщност сега какво ще обядвам, ще ви покажа, защото това, което обядвам, ще бъде безплатно. Макдоналдс ми изпратиха тези талони, които са бъдете наш гост. Съответно, срещу тях получавате безплатен Биг Мак, малки картофки, малка напитка и сладолед. Честно казано, от сладоледа най-вероятно няма да се възползвам сега, но другите 3 талона мисля да се възползвам. Приятели, колата ми е брутално мръсна, но честно казано това се е случило сега по пътя. Аз като тръгвах от София, изобщо не беше така мръснато. Гледайте какво става тук. Гледайте стъклото. Това стъкло. Изобщо много е мръсна. Защото вижте какъв як кейс си взех на Spider-Man. Не знам дали се вижда добре. Да, се вижда добре, но е много готин. И така, приятели, ето го. Слънчево, готино, Търново. Много се надявам по пътя да не стане пак лошо времето. И често казвам, ме притесни трафика в Търново, който беше много сериозен. И изглеждаше, че е посока Варна, което ме притеснява, че останалата част от пътуването може да не е толкова спокойна, колкото първата. Но останете с това видео, за да разберем заедно. 1 million zillion jillion dillion cotillion times later. Приятели, във Варна сме. Едва се натъпках на този мол. Просто отвратително. Не знам. В смисъл, такъв паркинга е много зле, или е много тесен, или просто нямам идея. Защото вътре няма чак толкова много хора. Но вътре паркинга беше наистина ужасен. Вие видяхте всъщност, показах ви, но там се влизах. Взехме подаръците за брат ми и да видим сега как ще излезем от тук. Дали ще успеем изобщо. 1 million zillion jillion dillion cotillion times later. Приятели, вижте какво си намерих. Но са само едни единствени и сега търся други. Иначе преди малко успях да изляза от мола и после успях пак да вляза в мола. И тук е някакъв ненормален. Гледайте. Уда работа. Вижте какво си харесах от мола. Айде вкуселе. Това е най-сладкото нещо, което съм виждал. А не е ли авокадо? Да. Ще го купиш ли, верно? Не. Иначе било много сладко. Само за влога се прави, че купувам тук всичко. О, да, чакай, донеси количката, дето е за видеото. Да. И после я връщаме. О, хора, във Варна е ужасно.
Не знам дали само по празниците така. Това не е ли онова с емоциите, дете? Да. Нещо е тъжно, махни. Във Варна е ужасно. Сега си веса. Значи във Варна е ужасно. Днеска половин час се опитвах да вляза, после половин час се опитвах да изляза. Днеска беше много неприятно. Не знам дали по всяко време е така. Мисля, че не. Най-вероятно е просто ще са забрали да купят подаръци, както нас. И в момента обикалят по никое време. Ето тук има един друг подарък. И също... някой специално момиче. Няма специално. Да. И така, приятели, до после. Добро утро, безкрайни и неуморни фолк маратонци. Здравейте, приятели! Днес сме 24 декември и днес е бъдни вечер и ние ще продължаваме към каварна. Вчера не съм ви снимал абсолютно нищо, защото нямаше какво да ви се. Видях се с двама стари много добри приятели и общо така мина целият ден. После вечерта ходихме с брат ми да вечеряме, обаче си говорихме и не знам, не съм се сещал да снимам. Сега... Имаме снимка. Имаме снимка. Верно имаме снимка. Може да видите в Instagram, в... Няма да я покажеш на видеото, в Facebook. И там може да ме последвате. Ако не ви се занимава, все пак, ето, вижте, сега ще излезе на вашия екран. Добре, сега опаковаме подаръците на майка. На Митко, на майка, приятеля, не сме купили нищо още и може да се остане без подарък. Защото той има изисквания конкретни, примерно, харесва конкретен парфюм, ползва само него. Ние вчера го търсихме, но не го намерихме. Днеска пак ще пробваме, но има шанси да остане без. Но нека сега ще ви покажа как брат ми ще опакова на майка подарък. Здравейте, Захари, тази нощ спахте ли? Не. Ами не. Това е подаръка на майка. Добре. Не официално. Това е подготовката за официалния подарък на майка. Това е под мамката. Това е нещото, което ще остане за спомен, след като подаръка бъде използван. Да. И който е... Като ще разкажеш ли каква е нашата идея? Капкаш и съхни си. Не знам каква е нашата идея. Как не знаеш? Значи идеята е, подаряваме тази... рамка и тя си мисли, че е просто рамка. Рамка с... Да. Тя много харесва DJ Bobo. Това е един от любимите хора на света. И ще подариме... Докато опакуваме ще говорим или... Докато опакуваме ще говорим. Ами да, и после ще го запързем. И той е любимия изпълнител, който ние помним от дете. Примерно, ако Захари помни половината ретро поп-фолк хитове от мене, ние помним на DJ Bobo от майка, като си ги е слушала. И тя никога не го е виждала на живо. Той не знам дали въобще идва в България този човек. Но не е ходила на него в концерт, поне доколкото знам. Така че, всъщност е, че... Ох! Ето я, мама. Така че ще подарим тази рамка. Ще ви снимам най-вероятно, не ви обещавам, ще се опитам да ви снимам като отваря подаръка си и ще видим как ще реагира. Сега, идеята е, че тя като отвори, може би няма да сети, че са билети за концерта, може би ще си помисли, че е просто плакат, примерно. Сега тук е тънкият момент, че не сме решили всъщност, като си помисли, че е плакат, ние как да и поднесем билети. Каже ми, не е само това, бам, билети. Ако иска да ги стоям вътре. Да! Ей тук отдолу, едно пликче. Айде. И аз си взех тия джубова, защото много ми харесва, че са такива дебели. Пък моите все се късат. DJ Bobo. Тъй.
Айде фокус, да, ето го. Това е грознописа ми, чиста Коледа и весела нова година. И се го сложиме тук отзад, както преди малко се сетихме, докато снимахме видеото. Я сам се оправям. От нищо сам се оправям този живот. Къде? Я го дърпай там. Мисля, че това ще е топ подаръка. Не бе. Ма да не го мисля само аз това. Стай си. Да го уверици. Не. Аз мисля да... Нека би уникално скъпата хартия за лев 50. Да спасим света, нали, с по-малко хартия. Ма чакай, как го режеш? Да, добре. Свървам се, че го режеш през среда. Вчера хора, докато опаковах подаръци, и той изведнъж реши да се прибере в собствената си къща. 1 час по-късно от работа. Аз мислих, че е до 7, а той е бил до 6. И аз се прибрах 7. И се прибра в 7 и 5 и 10 примерно. Викам, млада пак. Кафе. Исках да направя като по филмите така. Да е право, но не стане. 1 час по-късно. Чудим се как да го направим този ъгъл. Или по-скоро Захари се чуди. Пока си да и чакам. Ще го направя по най-брутния начин. Най-селския. На катония. Прас! Да, Хора, в принцип гледам моите били съседи. Съм назад и мислих да наваксам вчера, но както ви казах, нямах време и не успях. Ти ли? Ще ме излагаш пред цяла България. Що? Гледай, какво става. Не се получи. Притесни се и... Сценична треска. Нищо, моите 200 абоната ще ти пресят. Ще да се прави, че залепям тук. Ай, залепай. И крайният резултат. Това е крайният резултат. Тая страна не се гледа. Да. Я ми покажи обратното. Аз вчера не ви снимах, но моят ти подаръци горе-долу по същия начин. Има и такова за проветрение, защото, нали? Да не са запоти. Да не са запоти, да. Да, моите вчера по същия начин. Иначе хартията изглежда хубава на вид, обаче е мега гига тънка и дори вече с къса. Малко. Някъде, но то не се личи. Не си личиш. Не си личи в кой. Еми, добре. Айде да тръгваме, че майка начека. Да. Сърмите начека. Само преди да тръгнем, може би ще им сега да видим на Митко. Може да закусим. Вижте колко е тънка хартия. А пък има още един подарък за опаковане. Не знам дали ще ви заснема как ще го опакова. Може би ще ви заснема. Но той ще го опакова в каварна, за да не губим сега време. Докато там ще имаме повече свободно време. Да. И така. Маме, идваме. Това е милото бабче, хора. За съжаление, тя вече не е сред нас. 1 hour later. Хора, значи в момента вече сме в мола, търсиме подарък за Митко, но няма късмет, защото всичките, това, което харесва, той е изкупено и приключено. И сега ще отидем до едно Лили извън мола, да видим там. Което е там. Да. Така че стискайте ни палци. Галиан бургер. Не си думайте. Да, приятели, значи ние вече взехме подаръка, взехме си от това. Това е имитация на KFC Варненско. Едно време, когато във Варна имаше само едно KFC в един друг мол, тук отвориха това. Но нещо са по-зле, отколкото помним. Качеството зле. Но важното е, че взехме подаръка, за който изобщо дойдохме. Ето. Много яко. Те сега потегляме към каварна и ще ви снимам, ако има смисъл да ви снимам. Ако има нещо, което да има смисъл да ви го покажа. Ето ви коледната украса. Така. До после.
Приятели, в момента сме в каварна. Последно не знам откъде снимах, май не беше от каварна. От Варна. Виж, той помни. той ми е режисьор, сценаристът. Да. Тъй, взехме си от някакво малко магазинче нещо и това е много хубаво. Даже сега специално заради това ще се върнем обратно, той да си вземе още едно. Иначе носиме кисело мляко, хляб. Това не е пазара за Коледа. Супер брейн. Ай да, това най-вече. На троли. Супер брейн. Мозъци. Трябват мозъци. Не гледайте цената. Не гледайте цената. Сега отиваме да видим една леля, тя е роднина. И отиваме да я видим. После ще ходим до село да видим баба ми, понеже съжаление аз не се бях замислил, но се очертава, че съм тук само 2 или 3 дни. Аз мислех поне седмица, ама... Скрим номерата. И то повечето дни всъщност се оказа, че съм във Варна. И те връщат ми се. Да, времето между другото е много приятно и тук в каварна някакви нови къщи, лъскави, какво става, не знам. Да, тази е много яка. Обаче нямам опция да завъртя много тъпо. Баси айфона, не може да въртиш камерата. И те, айде, до след малко, вижте колко хубаво небе. Гледайте. Ай, това е къщата. Ето, тази къща е много готина. Не знам на кой, обаче поздравления, много е готина. Ай, после. Приятели, в момента е 1:41 и дядо Коледа е пристигнал от Лапландия. Пристигнал от Дием. И опакова подаръци. Не може да мръдни се. Общо взето бъдни вечер мина, видяхме се с брачидите, с всички. С Анито не сме се видели. Да, само с Анито не сме. Ани, къде си? Работи, милионерка стана вече направо. Но не съм ви снимал. В смисъл, не съм ви снимал особено пък трапезата за бъдни вечер, понеже тук... Не беше много постно. Всъщност, майка никога не е правила постно. Преди като сме живяли тук, всъщност, винаги на бъдни вечер са ядяли меса, работи и така нататък. Общо взето постно се случва да бъде, само когато не сме тук. Няколко пъти съм правил деликатни забележки по темата, но... Никой не слуши. Да, никой не го отразява. И поради тази причина, всъщност, просто тук не е така. Но реших за това да не ви показвам трапезата, защото някой да не ни линчува. В момента е към 2 и нещо, 3 и тя до Коледа. Аз ти правя всяка нищо. И тя до Коледа влиза в къщата. О, чакайте. Тя до Коледа влиза. Скушка въобще. За да остави подаръци. Дали още се чува нещо? Не е сигурно. Та-да. И сега, утре ще видим реакции. Честита Коледа или весела Коледа се казва? Не знам. Да кажем весела Коледа, бъдете здрави, бъдете щастливи, бъдете с семействата си. Днес е 25 декември и ние сега след малко ще отваряме подаръците. Да. Се ви подарок. Какъв? Шошарки. Топлина. Шишарки. Айде до след малко. Джеса, какво стана? Кога? Да.
Много си бърза. Мале, хубавец съм ми той. Обаче 24-та година. Въобще не го погледна. Кой е този? Разкажи за всички хора. Да, билета, бе. Разкажи за всички хора, дето не Ако го и знаят. билета... 24... Оху, то много време, бе. Да, можем да си пуснеш, защото... Диджей Бобо. Кой е Първата ми единствена любов. Неосъществена. Диджей Ако Бобо. има и билет... Който и бе? Чакай, от чалата не ставате. Ама билет ли бе? А? Не знам. Ма 3 билета ли имам? Не мога го правя. Общи условия при покупка на този билет, ама купен го ли съм го? Да. Въй, 120 лева, ти добри ли си, бе? Той цената ли пише? Ма 3 билета ли имам, бе? А? Не го погледнам. При покупка на този билет, въй, не мога, чак не се премрежиха очите. Що така? Дела знам малко. Ходила ли си на негов Малко не концерт? вярвам. Чакай. Ходила ли си на негов концерт? Ма как ще ходя, бе? Гледам си го тук на... Не мога да честно така. Продай билета си бързо и сигурно на дискет. Билети са, да. Билети са, да, билети са. Не е нужно да го четеш цялото. Имам 3 билета. Да. Айде, един е моя, ами другите 2. Другите 2, който заслужава, до 10 има време. И сега. Захари подаръка. Как ти? Той не знае какъв е, никога не го е чувал. О, добре. Избрал съм добре. Така ли? Да. Аз гледах да са поне за PlayStation 5. Това ти е било критерията. Да. А другия на рождения ти ден. Сега ще играе. Ей, го бе! Wild Hearts. Аз се издадах да е. Защото казах, че гледах да е за PlayStation 5. Той другият ще е за PlayStation 5. А другия? Подарък. А другия подарък? Другия от майка. Да. И от двамата. Не от майка, от дядо Коля. Мама Коледа. Ай, чакай. За малкото дете. О, това е много яко. Много яко. Зелени бомбони. Големи. Чакай. Ти верно ще ми копирайт не сигурно. Яко. Чакай, си едно даже. Ай, Преди ти той ме да се... Захари обича бомбони, каза. Да, съм казал нищо. Ма просто бомбони. Кодай. Сега да видим. Какво има? Моя. Не мога да им купувам. Мале това хари... Оле. Оле, маме. Да, засням. Чай, сега аз как я отворих. Най-накрая ще видя тази игра. Добре, аз как снимам просто. Unboxing не са получали. О, много яко! Тама си платих PS Plus абонамента. Само че като я нямаш, как ще играе, бе, Захари? Ма тя не става за... Не става ли за мултиплеер? Май сингъл. Не виж от тази. Супер. Ей, значи цяла година са карани да се купа тази игра. И другия подарък. Само гледай като отварям какво се вижда. Има разбира. Най-вкусният шоколад на света. Не знам, пари могат ли да се снимат? Не може. Не можеш ли? Най-вкусният шоколад на света.
От мама. 1 million zillion jillion dillion cotillion times later. Але хора, в момента с Захари тук гледаме едни стари архивни материали от нашата стара фирма Кирпо. Фирма, нали, не истинска фирма. По документалния филм. Моля, какво? Работим по документалния филм. Да, по принцип идеята беше, мислехме да направим реакция на старото ни аз. Дали да направим реакция на старото ни аз, обаче, докато гледам, малко се разобедихме. Обаче имаме доказателство, че ние сме едни от първите влогари, които просто не са си публикували въобще материалите. Ето тогава толкова бавен беше интернет. Да, то тогава ще е трудно да качиш нещо. Обаче, вижте, сега ще ви покажа един малък отказ. Имаме много такива материали, между другото, много се изкушавам дали да не ги кача. Това, което ще ви покажа е братовчетка ми, не знам, в някой видео съм ви я покажа. В някой видео я имало със сигурност от по-старите в канала ми. Той само иска яде. Да се стане с приятели. Само, че той има грамял, за който такви барабон петуци. И ще го гърга, само яде. И се старам. Ами, че толкова че съм ми ядял постоянно. За разлика от сега. Графни, моя биши. Да, значи още тогава говорим колко яко е било преди, пък сега какво да кажем, не знам. Обаче хора, много яко беше, между сега като гледаме си спомняме. Но това беше идеята да бъде нещо като един ден с. И всички, които бяхме в тази фирма, съответно трябваше да направим такива видеа. И даже някои са направени на епизоди, но това е някакъв суров материал, на който сега попаднахме. Да. Не знаем къде са оригиналните. Неговите не можем да ги намерим още, най-вероятно няма да ги намерим, защото той ги бил търсил отдавна. Ще ги намеря аз. Специално за документалния филм ще намеря всичко. Всичко от всякъде, откъдето мога. Ще изкочат от някъде. Да. Не знам, ако ви е интересно нещо подобно да видите тук, това, което ви показах, някакви такива мега стари от преди 10-15 години неща, ако искате пишете в коментарите някъде и ще помислим да лекачим нещо. Хайде до след малко. Ето Гогичо, други изпълнител, която нали да ни е най-любимата певица. Ето 4. Ситуация тяло в тяло, с теб и с тялото се е видяло. Нека не върви, вече си зна. И така нататък, приятели. The next day. Показваш ли го на тия с момичета, де ти го даваха? Да. И тия какво? Радостно са. Навънка. И той не ще вътре, той си е там, виси на... А да баш виси. Я да му видим бобчето тебе. Виждаш ли го? Ето и. Да. Да не е то да го мъчи. Гледай го сега колко е. От тук снимката ще е перфектна. Пиши така сме ние на плажа. То ми удобно ли ти е тук? Така на ръбчето. Във въздуха направо легнал. Как си, удобно ли ти? Удобно ли ти е, Томи? Удобно ли ти? Приятели, Томи е едно малко сладко котенце, което ми беше дадено от колежките, когато работих в закрила на детето. Нямаше кой да се грижи за него и тогава ние го взехме и го гледахме в София. Успяхме го гледаме около половин година, обаче с кученцата постоянно не се разбираха и ние се притеснявахме. И всъщност, когато дойдохме лятото на море в Каварна, той си хареса тук къщата, или поне така изглеждаше и съответно остана тук. И е много странен, както виждате. Видяхте го преди малко как спеше. Ето го и сега как спи. Томи! Томи! Томи!
Другото му име е Фончо. Но не отговаря и на двете. И в момента спи. Томи! Да, ето, зависи кой ще го повика. Майка като го повика и веднага се обърна. Така. Тъй, приятели, сега ще ви покажем една рецепта за прасник. Не знам дали въобще знаете какво е. Според тавата ще го точиш. Ами, или голяма тава ли да? Да. Това е по... Долу-горе такива топки, нали? Колкото имам рука. Ще видим колко ще излезе. Това е по начина, по който го е... Значи, Лиро Сича, това е по начина, по който ти си правила прасника, нали? А? Това, дето сега майка го прави, е по начина, по който ти си правила прасника, нали? Точно. Как направите стото? Как направите стото? 2 яйца, една мая. Да. Ама яйца ли сложи? Яйца, мая, мляко, олио, сол, захар. На кое бе? На чистото бе. Всичко това? за На микиси. той тесто ли? Да. Всичко това на очи, така ли? Добре. Нямаш дози. Присъраваш се за сина си. Браво. Не, аз само той чисто знам да правя. Друго чисто. Ти ми говориш за сол, Да, сега- мая и вода. Разточи и другото. Чакай много. Чакайте. Ема. Добре, значи като направите това тесто, разточвате по този начин, по който в момента... Виж сега. Ще точиш бе. Ето. А сега намажи сега. Чакай, не са ли манинки? Не то са пак, манинки, да. бе, нали, сложи тук олио и да лепи другото. Сложи още. Вижте как се готви под асистенция. Така. Това трябва да стане колкото тавата ли е широко? Обратно бе. Що бе? Стана то. Нали пак олио? Дават се. Нали пак Аз много олио? да не се обаждам като свикарла. И сега от... С другата точилка точи бе. Не мога с нея, малило, тънка ми идва. Нищо, че е тънка. Не. Аз не ми Набивай идва. на точилката. Не ми идва от ръката с точилка просто, разбираш ли? Защото не съм и свикнала. Нави на точилката и точи така с пръстите. Да, ама тото и не е за мен. Аз нали ти кажа, че не го мога той. И предния път ти го точи. Много... Помниш ли? Да. Дая, гледай, аз те го Сложи пътвам. брашно. Ще стане супер. А сега нави цялото. Цяла така. А сега точи. Така. Колкото и Така, Може да втава. като разточите, слагате в тавата тестото. слагате прас. Слагате яко прас. И нали няма да е яко. Да, слагате прас. Слагате колкото Слагате. може повечко. И сега ще ви покажа по какъв начин се разточва обаче втория плат, защото Да той е сега някакъв толкова спрасна. специален Много начин. прас слагаш. Много ли? То пък няма хляб да става, малило. Да. Трябва да е празник. Чакай Сега- сега. Разбрах по-манинки, разбрах тактиката. Взимаме По-малка топка. по-малка топка, да. Въргаляме малко те брашно. Брашанцето. Правим едно кофте. Още брашно. Да. Едно време баба Гина, като ме учеше да меся, цялата я бях направила в брашно. Ето стоеше срещу мен. Аз сята и меси. че... Томи, здрасти. Здрасти. Оле, ще откарам жиш? От болестта. Значи, приятели, докато вътре са месят баници, ще я кажа. Тук навънка гледайте какво става. Това са пържоли.
Ой, право върху мен. Докато не се умиришеш. А? Докато не се умиришеш, викам. Няма как да стане. Да се кончи. Оу. Само къв цвят. Малко. Малко още. Добър са, малко платено. Жесток цвят има. Направо като на реклама. И така може да го направите колкото искате висок, като накрая отгоре го нарязвате. В случая ние го правихме с колко? С 4 реда ли? В случая ние сме го направили с 4 плата. И както виждате нарязвам на квадратчета, след което се изпича и ще ви покажа как ще се получи. 1 million zillion jillion dillion cotillion times later. Приятели, не знам защо, но от пътя стана адски кална. И затова сега се наложи да се измие. Здравейте, приятели! Едно много бързо включване, един много бърз апдейт. Днес сме 27 декември и брат ми има рожден ден. Така че честит му рожден ден, да бъде жив, здрав, да бъде все така упорит и да постига все повече цели. Не, че не е постигнал достатъчно, но нека да продължава същия дух. Сега, аз съм във Варна. Идеята е днес да прекарам деня с него, поне оставащата част от деня, и утре да потеглям обратно към София. Сега ще взема багажа и ще отида към него и най-вероятно ще му подаря колата, като ще ви заснема колата. Ще му подаря колата. Ще му подаря подаръка и може би ще заснема реакцията му. Сега не е нещо мега впечатляващо, отново е игра, но пък е нещо, което знам, че иска и има в wish листа си, така че се надявам да остане доволен. Но така е, който купува подаръци в последния момент се задоволява с това, което е останало. И така, айде с мен. Ето, Норофен Фортичи. Баси кутийка. Те са отваря Норофен. Настрани или отлепена? Всякъде. Гледай, дори не са го залепили хората. Лекарствен продукт. Преди оподаря, прочетете листа. Да. Това е за брат ми. Да ще ме заболя главата още като дойдох. Давам му 10 хапчета да се оправи по-бързо. Да, аз замяна му давам честит рожден ден, бъди жив, бъди здрав, бъди щастлив, бъди усмихнат. Намери това, което търсиш, постигни това, което искаш и живей по начина, по който те влече. Който ме влече. И това си го измислих в момента. Да. И какво има в кутийката? В кутийката. Да откъсам. Хартийката. Къса то така варварски опаковано, че... Ще използваме ли за бъдеще? Ще я ползваме за до година. Както каза в Сал вкъщи. Кой тук е много тежко. Масивно. Нещо, което не може да се сечи. То не си го очаквал, да си го подаря. Това е... Това е... Ооо, яко. Готъм найс. Чакай, аз съм го държал на обратно. От целия wish list, който ми даде, това ме впечатли, че е с стилбук. Чи Special Edition. И ти ли си ли ми пратил Special Edition? А? Кое? Не си ли ми пратил Special Edition в wish list-а си? Май не. Май беше стандартния Edition. Не екстра, значи все пак има момент на изненада. Това е... Ще играем соло. Късмет. Всъщност е хубаво, защото в момента започвам с Батман. С редицата. Да, това е последното, така че. Thank you very much. В точния момент. Да, най-точния. Хубаво, че тази година не сме си купували ни същи дискове, като унази в това видео преди 2 години ли беше? Но не помня, там беше. Май преди 2 години.
В Райовци. Не знам, много са ми слети тия 2 години. Що така? Не си спомня миналата година, какво прави. Аз си бях в София. Ние сме ходили със сигурност в Каварна. Да, не е вероятно. Но не си спомням въобще какво сме правили, честно казвам. Нищо. Това е малко тъжно. Да не се спомняш една година от живота. Не. Тук нататък ще си спомняш всички години. Затова записвам всичко и правя влогове. За да Като се спомня. не се сетя до година, ако съм прав, да си върна влога и да видя. Да. Много благодаря. И за другия подарък. Кой? Ай, за Коледа, да. Още не са отворени. По това време на годината обикновено получава по 2 игри. Защото аз съм толкова креативен с подаръците, че нищо друго освен игра не мога да измисля. Дали те е първата година, къде ти ма питах? Тази година даже толкова го бях закъсал, че директно реших да го питам. И аз съм пратих листа с игрите, които реално нямам. Уишлист. Уишлиста, Да. което ми е било на око. И той избра 2 от 10 игри. Да. 2 от 10 игри, като аз исках, само да отбележа, аз исках да бъдат Смърфовете 1 и 2. Но ги нямаше. Във Варна не можах да ги поръчам. Да. Защото Смърфовете може би игра, която... Аз щях да играя. Да, не, че има мой почерк на игра, която аз бих харесал, някакси нещо, което... Сега те не ги знам, нали, може те са яки, но просто... Тъс може да ти хареса. Тъс няма да ти хареса, защото е много японска. Ясно. Ще ти хареса. Подаръка от майка. А и тъс би трябвало да има мултиплеер, да. Става и за двама. С PlayStation Plus. Ето ви подаръка от майка за рождения ти ден. Вау! Вау! Къде ги е сложила? Предупредила да ги изхвърлиш. Да. Направо в коша. Да. Да се подсладя и парички. За още една игра. Или 2, зависи. Ако имаш толкова ефтини обективи, можеш обективи. Има бе оня моя за 80 лева. Нифти-фифти. Или вече ти е прекалено нисък клас. След последния ма забля сърцето. Приятели, вече сме в Гранд Мол, Варна. Да. Показах някой магазин. Да, не ви рекламираме нищо. Ето Андерармо. Да, явно се споделим. Тук що видях, че мартонките ми са се съсипали някакси, са се разтегнали направо. Много се досах. Тъй, купихме 3 чипта дънки си купи той. Аз взех най-накрая един свичър, колкото да имам някакъв свичър просто. И в момента може би ще минем през Пулсар, там не знам дали ще купим нещо и ще изиграем един боулинг. Така че може да ми стискате палци да го бия. Може и да купим нещо все пак. Може. Но може да ми стискате... Над 300 игри, които много. Трябваше ти някой. Да. Но може да ми стискате палци да го бия. Така че... За боулинга? Да. Ако още не сте се абонирали за моя канал, сега е момента, като го направите, като цъкнете на камбанката, на subscribe, на тинтери, минтери, там на всичко какво има, за да осмислите това, което правя. Всичко е долу в описанието. Да. Аре, до после! Гайс, приятели, почваме играта на боли. Стискайте ми палци, макар че той не е играл 10 години, така че ако той ме бие, вече направо не знал смисъл. Отказвам. Отчаяш се тотално. Какво ще се? Ще се отчаяш тотално, ако те бие. Да, смисъл няма да е сериозно, разбирате ли, аз, както знаете от видеото, което ще ви излезе някъде тук. Или долу в описанието, аз цял месец ходих на боулинг като нормален, няколко пъти седмично. А той не е ходил, не е играл 10 години, последния път пак сме играли заедно. Така че, нека да видим кой ще победи. И който победи, ще черпи с вечеря от храната на майка. Ти пак по-скъпо. Това е най-скъпото. По-скъпо от храната на мама няма. Тресен съм, той направи страйк от
хвърляне. Да, и това го пропуснах. Да, не е заснето, обаче направих страйк от трето си хвърляне след 10 години. 10 минути мислех, нали, как да наклоня това. Сега друг е въпросът, че за мен тази писта е крива и не знам дали забеляза, дори сега тръгнати към канала и изведнъж се изправи и отиде да се. Видя ли го това? Видя го, нали? Но както и да е. Важното е, че има страйк на трети удар след 10 години. Ето за сега, даже за сега все още аз водя, но не се знае до кога. Преди че създех си някакъв. Гледаме. Зумвам. Стига, как? Как така каза Глейко става и наистина успя да удариш? Намерихме тайна. Всичко е тук. Хора, взехме се да пробваме тия, значи този бъбъл ти въобще не е хубав, не ви го препоръчвам. Колата. Вече не правят фрешове. Най-вероятно колата беше по-добрия избор, обаче. Много късно видео. Да. Реклама. Playground. Рожденикът е тотално разгромен. Загубих. Тотално загубих. Да, но все пак за първи път след 10 години. Вижте какво е положението. Значи той има все пак поне един страйк, като аз нямам, разбирате ли? Нямам. А накрая двамата почнахме пропускаме. Първо аз така, както виждам, последните ми 3 удара са проп. А на него преди предпоследните са проп. Как е след 10 години боулинг? Добре, трябва ми малко загрявка за къщи. Ама цъка ли са още или не е това, което помниш? Цъка ми са още, често казвам. Допадат си? Играй ми са, но може да нападам и празника вкъщи, знаете. Да, в момента имаме празнична вечеря от майка. Мога да ви покажа като се прибереме. One hour later. Приятели, в момента изглеждам като някакъв престъпник. Чакайте. Така, в момента с Захари Колев, ето го. Йоу. Отиваме. А? Доста тъмничко. Да, и записа ще е мазал. Няма. Сега ще ви заведем. Чакай. Пак не става. Сега ще ви заведем на една варненска среднощна разходка. И коледно украсна. Да, идете да покажем украсата. Коледната украса на Варна. Преди години винаги е била много яка. Сега не знам каква е. Но мисля, че пак ще е яка. Но да видим дали ще стигнем до там, защото сме тръгнали пеш от тях. И всъщност до украсата, където беше преди поне, ако си сега е там, може би има към 20 на минути пеша. Би трябвало да оцелим. Не се опрат. Но понеже ми предстои едно пътуване за нова година, което, както ви казах, може да видите скоро в видео. Малко се притеснявам да не се разболея, а нямам шапка, само качулка. Така че няма. Търсим, ако ние ще се откажем, всъщност не може да е заради това. Но е доста топло като цяло, така че... А това всъщност е суичъра, който си купих преди малко, понеже нямах дори суичър, но сега поне имам суичър. Поне това. Да. Айде да тръгваме. Айде да вървиме, че вече е късничко.
Приятели, тази сграда, пред която се намираме и в момента, всъщност е младежкия дом във Варна и мен специално тази сграда супер много ме кефи, но никога не успявам да я заснема добре. Винаги на снимка не изглежда готина, а реално е много готина. В смисъл, мен много ме кефи наистина. Младежки дом. Да. Йоу. Приятелчета, едно бързо включване. Искам само да ви покажем с рожденика, който... Още ли са рожденик? Да. Още е рожденик. Че в София, в Варна все пак има коледна украса. Техният кмет е успял да украси, макар че той е стария всъщност. Да, това не върви. Да, но за разлика от София, в Варна има, ето, навсякъде почти има коледна украса и е много коледно, дори след като Коледа вече е минала. Много коледно. Бой. Иначе, какво да ви кажем интересно? Нищо няма. Продължава монтажа. Няма нищо интересно. Продължаваме с монтажа. Хора, искам да видите, това наистина за мен е много яко, в смисъл уникално е. Вижте цялото паркче, всички дървета светят и всички дървета горе всъщност имат като падащи звезди. Хора, не знам още какво ще видим, обаче колкото по-навътре влизаме в центъра, всъщност... Да, всъщност става все по-яко от това. Тук е уникално, в смисъл на мен много ми харесва. Да, повече хора може да кажат и какво, нищо особено не е. Нека напомня, че в София нямаме коледна украса. И това наистина изглежда много яко. И не само, мисля, че наистина е яко. В смисъл, яко е, гледайте какво става. Просто спира дъха.
Приятели, това е нощна Варна посред коледните празници и това беше варненската украса в общи линии. Най-вероятно може да има и още по-интересни места, но мисля, че това са основните такива. Сега мисля тук да приключа и този влог, защото утре планът ми е просто да стана, той отива на работа, а пък аз се тръгвам към София и няма какво да ви снимам по пътя. Просто аз пътувам директно, не се отбивам. Понякога се отбивам и се разхождам, но това се случва доста рядко и утре най-вероятно няма да се случи. На 30, днеска сме всъщност вече 28 и за съжаление на 30, не за съжаление, хубаво е, но на 30 ме очаква полет от 5 часа, който ще бъде за Нова година. Както ви загатнах, ще бъдем на доста екзотично място, така че абонирайте се за канала, за да може да проследите къде ще бъдем, как може да се прекараме Нова година там и някакви такива неща. Ще се опитам този път да ви дам доста повече полезна информация от другите travel видеа, които съм правил. Като например колко излиза всичко, защото се замислих, че аз никога не съм ви казвал кое колко излиза, може би това е ценно като информация, за да прецените дали подобна почивка би ви устройвала. Може би да. Та така, в общи линии, това е от мен. Това е от мен. От мен. Всичко от нас. Да. Той вече не е рожденник, вече е на 27, устарява бавно, но сигурно. Вече съм търк по школа. 27. Да. Бавно, но сигурно устарява. Влизаме в новата година с нови приключения, Да. нов темпър Да. и сингъл. Така че ако имате оферти, може да го последвате в социалните мрежи. Долу в коментарите ще бъдат изписани. Така че следвайте, сингъл е. За сега. За сега. Това няма да продължи дълго, така че не изпускайте момента. Шегуваме се, Това естествено. ще продължи доста дълго. Ще я видим тази работа. Добре, гайс, както се казва, чао от нас. Ти ако нещо искаш да кажеш? Нямам идея. Добре. Айде. До следващото видео от екзотичното място. Чао за сега. Бай!